Спасяват, да. Разкажете какво се случи. Ами към 6 без 20 гръмна. Ние помислихме в първия момент, че земетресение, излязахме с жената и с децата. Като видях към центъра огъня, звъннах на един приятел от долната махла и им викам: момчета, как сте, добре ли сте? Момчето вика: бат Стефане, имам нужда да дойдеш да ми помагаш от гаража да вадим инвентар там, това, онова. Обаче като наближих, пожарната вика: имаме нужда от линейка. С моята кола лично разкарваха линейките до там, където имаше пострадали. Аз изкарах един мъж и една жена мъртви. Един мой набор, 74-ти набор, и то мъртво момчето. Дъщеричката я изкарахме жива от руините. Страшна трагедия с една дума. Нещо неописуемо е там долу. Някакъв ад. Много. Как се казвате ви? Стефан се казва.